И обратно към региона, Видинския панаир отваря врати на 20 август. В момента тече усилена подготовка за дългоочакваното събитие, съобщават от общината. Теренът в бившото военно поделение в Видин, където вече от няколко години се провежда традиционното изложение, се почиства и облагородява. През 2020 година панаир не бе организиран заради епидемичната обстановка в страната. В тази годишното издание община Видин поставя акцент върху по-масовото участие на изложители от съседни региони на Сърбия и Румъния, както и на редица нови активности. За първи път е предвидено провеждането на регионален икономически форум, демонстрации и дискусии с съдействието на Видинската търговско-промишлена палата и с родни сръбски и румънски организации. Ще има и атракциони, много забавления, както за деца, така и за възрастни. Богата концертна програма ще радва посетителите. Всяка вечер до 28 август на панаирната сцена ще се изявят популярни и обичани от хората български и сръбски изпълнители, като Гъмзата, Ивана, Николина Чакърдъкова, Анелия, Сигнал, Криско, Драгана Миркович, Миле Китич, Индира Радич. По-голямата част от концертните са дарения на община Видин от фирми, които ще участват в изложението. Ще има и съпътстваща програма, в която ще се включат ансамбъл Дунав, градският Дукав оркестър и самодейни състави от региона. Също за първи път по време на панаира ще бъде организирано надсвирване с духови оркестри от България и Сърбия. Плачи земля, що съм я, ей, несречна! По всичко личи, че месец август ще е изпълнен с събития. Ние ще ви ги предадем, разбира се, по-интересните от тях. А още новини гледайте и четете на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега следва прогнозата за времето. Останете с нас!